Та хора, съм ProDG. Това е епизод... една секунда. Мисля, че 8. И това ще е втора част на епизода. Защото първа част свърши. Точно когато вземах дърво. Може да изгледате. Да. Сега ще прибираме дърво. Ако се чуеш, що не подреждам, защото ме мързи. Не ми се подрежда толкова много. Макар ще снимам същия ден. Оба, не кирката. Така, много съм хремах, бе. Сега хора, че те измъркам. Не съм ли пуснал? Добре. Опа. Аз викам да не влезат, пак отварям вратата и ги каня. Ще ме спа. Окей. Мога разбера хора за колко... Мога разбера за колко читата ми всеки път стават прави. Нали, могат да ходят. Пък аз съм го сложил седнали. Тук ще остава малко кабелство. Ей така. Така. Тия торчове ще си ги оставя тук. 3 стака торчове. Хора, съжалявам, но съседи казах в правят ремонт, че те са точно до нас и може да се чува. Да. Той ни... чакай, да. Една секунда. Така. Пак почнаха да говорят. Майка ми. Ние пак ще правим някакви ремонти, хора. Право се измервам са вече. Голяма простащина. Сега. Ако чак правя, значи. Тъй. Туз. Трябва да преверя туз. Да, тази кирка ще се преверя. Твърде ценна е. То меч също ще се го прибера. Обичам да си гледам ръката. Като си гледам ръката, не ми лагна толкова. Не знам що. Къщичката на дърво, в която още не съм ходил. Не съм правил повече пелшанка последния път. Нещо от печките. Не, тук. Не, добре. Сега... Така. Тук, храната. Трябва да се обирам фермите. Мама мързи. Много кихамо е. Трябва да се правя градина от картофи. Мах някъде морков. Не го знам къде. Да. Сетих се. Значи тук ще... Да, тук ще е храната. Аре бе. Служи са бе, майка ти. Бах ти шифта не ми бачка. Така. Ще взема всъщност много храна да имам в мене. Хляб. Перфектното нещо за ядене. Хляб! Женът от най-добрите жената тачи. Те да го кажа. Ето моркова е. Така.
взял всъщност всичко. Направо и ти ще направя. Топ. Вълната са бъгна, мафака. Добре. Майка ти. Оф. Дойдоха ни гости, мамка му. Дяволите. Сега ще има говорене. Хора, ако се чуя нещо на микрофон, съжалявам. Една секунда. Спрямо клипа и се връща. Хора, отново съм така. Сложих нещата. Така. Тук кварцови и такива. Опа, една секунда. Така. Аре, сега ще ремонтират нещо. Защо точно днеска? Точно когато трябваше да снимам клипа. Сега хора. Една секунда и съждам. Тук съм. Хора. Само да проверя нещо. Да. Така. Сега ще направим много кирки за тулс. Се обработя по-скоро всичкото дава. Така. Така. Ще направя кирки, мечови, значи... Ай, 3 кирки. Така. Брадви ще направя. И лопати по 2. Не ми трябва толкова много. Така. 4. Така и 2 меча ще направя. Така. Добре. Така, сега. Тук че пак влезе езици. Моля хора, не мога да разбера за колко някой прави ремонт, толкова трябва да се вика. Една секунда е също. Хора, отново съм така. Да, сега, значи, така. Значи, тулс. Да прибера това айрон. Така. Да прибера това. Сега ако звука е много силен, сега ще го намаля. Сега на мен не става много силен. На 150. What? Какво става? Не, много е силено е. Ой, слагам го на 50. 67. Така. Сега хора. Пак проверявам нещо за клипа. Колко време е станало ми 8 минути, имам още 2 минути. И 2 минути хора за да покажам нали, всичко вече какво сме направили. Така, майка, много съм прост. Бързо. Така. Така, прибирам. Така ще е камъка. Значи, почваме. Така, дърво. Камък. Руди. Храна. Букуци. Инструменти и така оръжие и яки неща. Добре. И хора, това ще е за клипа. Аз бях ProtoBG и чао. Абонирайте се, лайквайте клипа. Да, това искам само да ви кажа.